Извънредни новини. Украйна извърши масирана атака с дронове срещу руски авиобази, включително една в Сибир. Мадрид, Испания, 2 юни 2025 година. В развитие, което бележи повратна точка във войната между Украйна и Русия, официални украински източници потвърдиха координирана и широкомащабна атака с дронове срещу няколко руски авиобази, включително цел, отдалечена като авиобаза Белая в отдалечения сибирски регион Иркутск. Този дързък удар, който достига на повече от 4000 км от украинската граница, представя значителна ескалация във възможностите на Киев да поразява стратегически цели на руска територия. Службата за сигурност на Украйна, СБУ, пое отговорност за тази операция, която според техните собствени изявления е имала за цел не само базата Белая, но и други важни военни съоръжения в Централна и Северна Русия, като летищата Дягилево, Иваново и Оленя. Мащабът на атаката и географското разпределение на целите предполагат щателно планирана и сложно изпълнение. Според СБУ, офанзивата е имала за цел да неутрализира ключови въздушни активи на Руската федерация. Сред предполагаемо засегнатите самолети, стратегическите бомбардировачи Ту-95 и Ту-22М3, основни за руските въздушни операции, както и самолети за ранно предупреждение А-50. Предварителните оценки на Украйна предполагат, че щетите за руската авиация могат да възлязат на над $2 милиарда, като има непотвърдени съобщения за унищожаването или повреждането на десетки самолети. Мащабът на операцията срещу базата Белая е особено забележителен. Рекордното разстояние от украинска територия доведе до спекулации относно възможното използване на дронове, изстреляни от вътрешността на Русия, тактика, която СБУ нарече «Операция Паяжина». Тази стратегия, според украински източници, е била подготвена в продължение на повече от година и половина, което показва дългосрочна подготовка за подобни действия на голямо разстояние. От своя страна, Руското министерство на отбраната призна атаките, въпреки че версията за щетите и ефективността на противовъздушната отбрана се различава съществено от украинския разказ. Видеа, разпространени в социалните мрежи, чиято автентичност не е могла да бъде независимо потвърдена, показват димни колони, издигащи се от засегнатите бази и военен персонал, който се опитва да прехване дроновете. Тази атака, ако се потвърдят детайлите предоставени от Украйна, не само подчертава нарастващата сложност на дроновата война и способността на Украйна да прожектира сила отвъд границите си, но и повдига сериозни въпроси относно сигурността на руските стратегически съоръжения. Днешният инцидент може да има дълбоки последствия за еволюцията на конфликта, принуждавайки Русия да преразгледа своите отбранителни стратегии и да разпръсне военните си активи, което от своя страна може да повлияе на бъдещото развитие на военните действия. Ситуацията остава динамична и се очаква през следващите часове или дни да стане налична повече проверена информация относно